Уважаеми зрители, ще видим този танц само след като видим престани рекламите по BTV. И както ви обещах преди рекламите, върху песента "Милионерче", която има и специален поздрав за новия собственик на Кремиковци Лъчезар Барраджиев, представя ви танца на приятелките Мая Иванова и Лиляна Иванова. This is the remix. Милионериче, не се подигравай ти. Давай, давай, бръкни по-дълбоко, имаш пари. Давай, давай, не се съжалявай, ти си паралия, не се подигравай ти. Раз, два, три, номер едно си ти, 4, 5, 6. Ти си добър шеф, имаш ли парички, даваш ги на всички. Имаш ли парички, ходиш по женички. Не се подигравай ти. Давай, давай, бръкни по-дълбоко, имаш пари. Давай, давай, не се съжалявай, ти си паралия, не се подигравай ти. Милионериче, не се подигравай ти. Давай, давай, бръкни по-дълбоко, имаш пари. Давай, давай, не се съжалявай, ти си паралия, не се притеснявай ти. Хайде бе, отворко, хайде, хайде бе, играчо, хайде, хайде бе, отворко, хайде, хайде бе, играчо, хайде. Раз, два, три, номер едно си ти, 4, 5, 6. Ти си добър шеф, имаш ли парички, даваш ги на всички. Имаш ли парички, ходиш по женички. Имаш ли парички, даваш ги на всички. Имаш ли парички, ходиш по женички. Хей, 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 хей. И така, уважаема комисия, Павлина. Ужасно сте красиви тази вечер. Много ми хареса. По принцип сте грозни, но тая вечер сте направо. Много красиви костюми. На 100% се раздадахте, така че аз мисля, че заслужавате висока оценка. Добре, господин Манолов. И така танцуват по принцип повечето момичета по заведенията. И това лошо ли е? Абсолютно е хубаво, точно това казвам, че не знам доколко изглеждате по-красиво в очите на жените, но в очите на мъжете 100% сте се справили блестящо. Браво, благодаря! Адриана! Много добре се справихте, показахте движения. За радост или съжаление мое, това е основният танц, който се харесва в момента. Нали, за мен е културологичен шок по принцип, изобщо това цялото нещо, но за да не бъда много зла, ще кажа, че е прекрасно. Ма не си. Добре, господин Агапио. Значи, момичета, тази вечер бяхте така много освободени. Така имам чувство, че това го правите всяка вечер. Така. Аз не мисля, че са много закрепостени по принцип. Те си разкрепостени. Какво са? Трудно ще ми ти обясна тази дума. Давай нататък. Обясни ми. Окей. Значи, наистина беше много хубав танц. Направихте това, което изискваше. Имаше и хореография, имаше настроение, хубави костюми, както каза и Павлина. Така че завършихме... Или не завършихме... Не костюми, а костюми. Те пак. Добре, бе, добре. Окей, добре, окей, това е. Това бяха Мая Иванова и Лиляна Иванова.